Здравейте и добре дошли във второто епизодче на Да разгледаме. Днес ще тествам и разгледам Asus TUF F15. Лаптоп от ново поколение, който разполага с бруталната RTX 4050 и мегасцепения i7 13700 процесор, който е 14 яден с по 5 ГГц на ядро. Докато тегля игрите, които тествах в предния епизод, лаптопа се държеше супер добре, не загряваше и сваляше супер бързо. Също така, лаптопът като се затвори, остават отпечатъци от копчета по екрана. Не знам това бъг на самия лаптоп ли е или не знам грешка при производството, но е много странно това нещо. Но нека видим какво може. Така, сложих го на нашия лаптоп охлаждане, време е за теста. И се държи супер добре. Пипам лаптопчето, леко е нагрято, нищо сенсор нитрото човек. Докато записвах всичките геймплейове на играта, виждаме, че само на Fortnite, на DirectX 12, има някакъв дроп, но като локне FPS на 144 Hz, както му е екрана 144 Hz, доста по-добре върви, но наистина Fortnite може би не е една от най-оптимизираните игри. Както знаете, всички я играем. Все пак на Fortnite гоним FPS, но на DirectX 12 виждаме мега якото качество от играта. И също така цветовете на самия екран нямат нищо общо с цветовете, които виждате вие. С Capture картата снимам на другия компютър, така че нямат нищо общо.
Екрана е мега якия, мега сцепения. Виждаме, че на Call of Duty няма никакъв дроп. Играта е нацепена на ултра, всичко върви по вода, въобще няма никакви дропове, спайкове, някакви такива. Играта се върви над 100 FPS, 14 ядра с по 5 ГГц хора. В смисъл, очакваме повече. Брутален екран, брутална видеокарта, брутален процесор, 25 ГБ RAM. Може би дизайна на Acer Nitro е малко по-готин, но от страна на спецификации този лаптоп убива Nitro. Нищо общо няма. Така че хора, ако видеото ви е харесало, може да лайкнете, да се абонирате и да коментирате вашето мнение за лаптопа, как се справя, харесва ли ви и заслужава ли си цената, на която е в момента. В момента е 2400 лева с 512 ГБ NVMe и 16 RAM. Този модел е 2 ТБ SSD и с 25 ГБ RAM, което го прави близо 3000 лева, 2900. Дано видеото ви е харесало и било полезно. Довиждане и до следващото видео. Чао, чао!